Искаме да покажем как се сменя маслото на мотопед Балкан 50 кубика в домашни условия. Така. Значи, първо с ключ номер 17 развиваме пробката и след като изтече цялото масло, както в момента, завиваме пробката, така че много внимателно първоначално на ръка подвеждаме резбата. Проверяваме за дифтунка. Слагаме дифтунката, за да сме сигурни, че ще уплътни. Както виждате, след около 2500 км маслото е черно. И сега показвам, ще налееме масълце Мотул. Точно 1 литър сме си приготвили, но поради проста причина, че по стените остава известно количество, ще трябва да налееме 950 мл. Докато наливаме, искаме да ви съобщиме, че маслото 1550 е малко по-гъстичко. Конкретно серията 5100 е предназначена за мотопеди и мотоциклети с общо мазане и с скоростни кутии, не с CVT вариаторна кутия, където нямаме мазане. Искаме също така да ви съобщиме, че вече в бензиностанциите бензина се предлага с 7% алкохол или етанол. Така че внимавайте с тези нови придобивки във вашето гориво. Ето го нашето литърче. Прясно масълце, прясно масълце. Приключваме. Навиваме пробката. Както виждате, разстоянието е малко. Пак казвам, тази пробка се мери на завито положение и съответно сега ще трябва да чуваме звука на мотопед 8577. Благодаря.